Здравейте, това е Healthy Morning по единствената здравна телевизия Code Health. Благодаря ви, че и днес избирате нашата телевизия и нашето предаване. Знаете, че тук представяме лекарите, на които можете да имате доверие. Днес отново ще ви запозная с точно такъв човек, доктор Диана Стоянова. Тя е детски хирург към Токуда болница София, както и един от малкото лекари, които са направили мащабно проучване на водораслите, които се наричат E3-Alpha. Темата е за резултатите, които могат да бъдат сравними с чудеса. Това са водорасли, които могат да бъдат открити единствено в едно езеро – Кламат. Сега ви представям доктор Стоянова. През 2018 година тя издава и книгата «Дами и господа, представям ви Алфа». Здравейте и добре дошли. Благодаря, че сте при нас. И аз благодаря. Говорим за синьозелени водорасли, които могат да бъдат открити в единствено в едно езеро в Северна Америка. Нали така? Точно така. Това е горното Кламатско езеро. И условията на водата в това езеро са такива, че не могат да се дублират. Затова това са единствените водорасли, които се добиват в диво състояние. Изследвана е водата многократно, но не могат да се дублират всички онези особености, които има в нея, за да се създаде изкуствен воден източник, където да се развиват тези водорасли. Преди много години в близост до това място е избухнал вулкан преди около 7000 години. Смята се, че лавата се изсипала в езерото и че понеже тази лава е богата на много микроелементи и всякакви други полезни вещества, това дава тези специфични свойства на водата, което място всъщност е единственото, където тези водорасли се развиват. Уникално езеро. Да, вярно е. Вие кога открихте тези свойства? Въобще кога започнахте да работите, да проучвате водораслите E3-Alpha? През 1997 година случайно попаднах на една опаковка E3-Alpha и на шишенцето беше написано «Подобряват състоянието на кожата, ногтите и косата». И реших да видя за какво става въпрос. Тъй като тези водорасли спадат към групата на суперхраните. Това е много важно да се каже. Каква е разликата между суперхрани и хранителни добавки, макар че на етикета пише хранителна добавка. Хранителните добавки съдържат 1-2-3 полезни вещества. Суперхраните съдържат над 2000 полезни вещества. Така че аз почнах така буквално с шепата да си ги вземам. При което буквално на втория-третия ден това, което забелязах, беше, че мозъка ми работи по някакъв невероятен начин. Просто можех много бързо да мисля, много бързо да говоря, можех да се концентрирам и да принуда чета 24 часа без да се уморявам. И това ми направи много силно впечатление, защото беше много по-различно от това как съм се чувствала преди това. Затова ли ги наричат храна за мозъка? Да, за това аз ще обясня малко повече след това. Както и да е тогава, не бях сигурна дали това се дължи точно на тези водорасли. И много пъти проверявах. Спира ги, почва ги и така, докато в един момент бях абсолютно наясно, че този ефект върху мозъка се дължи точно на тях. И започнах да търся какво точно се случва, защо действат така върху мозъка и така нататък. При което в крайна сметка се оказа, че тези водорасли имат способността да усвояват азота от въздуха и да образуват вещества, които са прекурсори на невропептиди. Какво означава това? Това означава, че тези водорасли на практика дават строителния материал, от който се изработват мозъчните хормони. Тоест, хранейки се с тях, ние храним нервните си клетки, които даваме строителния материал за тези хормони. Те могат да се изработват в много по-голямо количество. И когато това се случи, работата на мозъка е съвсем друга. В смисъл, клетките работят на много по-бързи обороти, мисловните процеси се осъществяват много по-гладко, много по концентрацията е много по-голяма. Въобще няма нищо общо с това, с водорасли и без водорасли. Разликата е очевадна, буквално. Тези ефекти остават ли
след периода на използване на водораслите, защото вие ще ни кажете, но предполагам, че има някакъв препоръчителен период, в който поне да се опита тяхното действие, да се използват, пък след това да се спрат. Какъв е курсът на тяхното използване? Специално те могат да се използват цял живот. Това е храна, да. Няма никакъв проблем. Въпросът е да се дозират както трябва, така че от една страна да се получат необходимите ползи, защото те имат страшно много ползи. И от друга страна, организмът да не се форсира прекалено много, защото те дават невероятна енергия на тялото и на ума. Ако дозата е прекалено висока, човек, примерно, може в един момент да почувства някаква умора, може да си наруши съня и така нататък. Но ако се намери точната доза, човек може да се чувства прекрасно, да има невероятна енергия, невероятна, как да кажа, да е изключително пълноценен в ежедневието си, да има много голяма издръжливост. И въобще, аз ще ви разкажа по-нататък за едно от най-големите открития, свързано с тези водорасли, и ще стане съвсем ясно защо като цяло един човек се променя корено от това, което е бил. Едно от най-големите открития, казвате. Да. Какво е то? Ами, още от създаването на медицината до сега, един от най-големите проблеми е, че до сега нямаше начин, медикамент или метод, който да води до регенерация на високоспециализирани тъкани. Какво означава това? Това е всяка една тъкан, която има специфична функция. Това са сърцето, мозъка, черния дроб, панкреас, изобщо кожата и така нататък. Сега, когато поради травма, примерно, или поради някакво заболяване, пострада част от тази високоспециализирана тъкан, какво се случва? На нейно място се позиционират клетки на тъй наречената съединителна тъкан и регенерацията не е пълна. Тоест, за да ме разберат зрителите, ще дам пример. Ако имаме изгаряне на кожата, трета степен, когато кожата е напълно унищожена, раната ще зарасне, но на нейно място ще се образува съединителна тъкан, всеки знае какви белези остават. Тази съединителна тъкан няма функциите на кожата. Тя не може да замести кожата. Тя няма потни жлези, няма мастни жлези, няма косми. Въобще това е друга тъкан. Тя няма същите функции. Абсолютно същото е, примерно, ако човек преживее инфаркт. На мястото, където са загинали миокардните клетки, които са мускулни клетки, които се съкръщават, преминават клетки на съединителна тъкан. Те запълват тази, как да кажа, това място, където е имало некротична тъкан, само че тези клетки на съединителна тъкан, те нямат способността да се съкръщават. Тоест, това сърце преживяло инфаркт. То вече до края на живота на човека има слаб участък, който не участва в съкръщението на сърцето. Сега, ако в кръвообращението последните 15 години изследванията, свързани с стволовите клетки, страшно много напреднаха. В началото се смяташе, че само ембрионалните стволови клетки имат този потенциал да се диференцират, да се превръщат в различни органи и така. В последните години стана ясно, че стволовите клетки, с които всеки от нас разполага и които се намират в най-голямо количество в костния мозък на плоските кости, но ги има абсолютно във всяка една наша тъкан. Знаете, извличат се от пъпна връв и така. Да, така. И е много разпространен метод така, вече. Тоест, тези наши стволови клетки могат да регенерират всеки наш орган. И това е едно от най-големите открития на всички времена, защото на практика възстановяването на един орган, който и да е той, ти връща, може да ти спаси живота, може да промени
коренно качеството на живот на един човек. Може да направи едно необратимо състояние обратимо или поне до някаква степен. Точно така, дори повече. И ако искате ли да ви разкажа един случай? Разбира се, да. Аз мисля, че и за зрителите би било най-интересно да преминем през няколко примера, просто за да ни кажете наистина действието на тези водорасли, особено в случая с стволовите клетки. Това е една изключително интересна тема. Когато аз започна да ги изследвам, изобщо не бях наясно с тези процеси. Стволови клетки, какво точно се случва? Но какво забелязах? Хора, които... на които бях препоръчала водораслите по повод на това да си повишат концентрацията, да си засилят паметта и така нататък, започнаха да ми съобщават, че са получили други ползи, но не са сигурни дали са свързани с водораслите и някои от тези ползи бяха много фрапиращи. Например, човек, който е преживял инсулт, който обаче не е успял да се възстанови след инсулта, е останала парализа, да речем, на едната половина на тялото. След като почва да приема тези водорасли, малко по малко с съответната рехабилитация човека възвръща движенията си. И това е изключително. Това е абсолютно изключително и аз така реагирах. И когато започнаха да идват по пътя на обратната връзка тези сведения към мен, почнах да си казвам какво става тук. Медицината ми казва, това не е възможно. Примерно. Докато аз... започна да ги проверявам тези неща. Дали са случайни или се дължат на водораслите. Буквално, тъй като това е супер храна и на практика може да бъде използвана от всеки един човек, и започнах да ги препоръчвам първо на моите близки, семейството, след това на моите приятели, познати, пациенти, на всички, без изключение. Има едно изключение, след това ще говоря за него. И така започнаха да се трупат сведения от най-различно естество, ползи, които можеха да се свържат само с употребата на тези водорасли. Ще разкажа един много фрапиращ пример. Млада жена получава много тежък инсулт с запушване на две централни мозъчни артерии. Това води до парализа, до нарушения в говора, до нарушения на когнитивните функции на мозъка и така нататък. 7 месеца тя и нейните родители се борят, нали, и лекарите, които е лекуващите и лекари с това състояние. Между другото, веднага започват изследвания, за да се разбере в крайна сметка, защо един млад човек получава този тежък инсулт. Вижда се на изследванията, че това момиче е родено с един дефект в междупредсърдната преграда на сърцето, който най-вероятно се смята, че е дал поради завихране там на кръвта при преминаване в сърцето, се образувал тромб, който е тръгнал по кръвоносната система и е обтурирал тези две мозъчни артерии. Сега от тук нататък това момиче от една страна е парализирано, което засилва многократно риска да се образуват нови тромби. От една страна той има дефект на сърцето, който също благоприятства това тромбообразуване. От друга страна залежаването също доводи до същото. Кардиохирурзите казват, ние не можем да оперираме в това състояние, защото след това не може да я раздвижим и риска от това да се образуват нови тромби е много по-голям. Изключително висок. Да. От друга страна, невролозите също казват, че в този случай прогнозата е много тежка, защото във всеки един момент може да се образува отново тромб, може да забуши друга артерия в мозъка и това да бъде фатално. Сега родителите на това момиче се обърнаха към мен на седмия месец от началото на тази история. И аз тогава казах на майката, нищо не мога да ви обещая, защото действително дори да започнете с тези водорасли, утре може да се случи това, за което знаете, и нещата, нали, да
да се развият по един неблагоприятен начин. Но ако има нещо, което може да помогне и да възстанови тази мозъчна тъкан, това са тези водорасли. А те през първите 7 месеца многократно търсят лекарска помощ от различни места. Те търсят и я намират и благодарение на тази лекарска помощ живота на това момиче е спасен. Да, защото то няма... Значи, аз разгледах снимките му от ядрено-магнитен резонанс. Те са фрапиращи. Даже съжалявам, че сега не мога да ги покажа, но буквално едната цялата мозъчна половина е с унищожена структура. И както и да е, те започнаха приема на водорасли. Трябва да кажа, че това момиче беше изключително дисциплинирано. Това е много важно, защото в мозъка, за да се изградят определени центрове отново, трябва да непрекъснато да се прави рехабилитация. Тя води до изграждането на тези нови центрове. Постепенно момичето се възстанови. Възстанови се движенията, говора. Тя историята е много дълга, но така ще съкратя. Тръгна на работа, омъжи се, роди едно здраво момченце, прекрасно. Това в рамките на какъв период от време? В рамките на... Значи цялата тази история в рамките на няколко години, 3-4, да. Макар че в рамките на първата година тя си възстанови движенията. Останаха само три неща, които не бяха напълно възстановени. Едното беше нарушение в движенията на китката, другото беше фините движения на три от пръстите от засегната страна. И третото беше, че тя чувстваше слабост от страната, от тази страна на тялото, която беше засегната от инсулта. Но ако един човек не знае тя какво е преживяла, никога не би допуснал подобно нещо. Аз съм показвала нейните снимки на мои колеги, нейните снимки на скенера, когато те ги видяха, буквално въпросът беше жив ли е този човек. И така, сега, обаче най-интересното тук следва малко се рази по-късно. Аз мислих, че чрез водораслите сме успели да възстановим тази засегната част от мозъка. Защото пък имах един друг случай, няколко години преди това, когато работих в Пирогов, на дете с много тежка черепно-мозъчна травма, което за 14 дни, буквално бях свидетел, защото присъствах на втората операция, как беше се случила регенерацията на мозъчната тъкан, която преди това беше много тежко пострадала. И това беше... За 14 дни. Дете с много тежка черепно-мозъчна травма в кома, което след тези... В рамките на 14 дни излезе от дълбоката кома, мина на спонтанно дишане и така нататък. Но да се върнем на този случай. Когато това момиче се възстанови, бих казала, почти напълно, след това имаше още няколко години, в които тя правеше много сериозна рехабилитация и тези неща, които бяха останали, и те се оправиха. Изчистиха. Но направихме снимка контролна на мозък. И аз очаквах да видя всичко. Възстановен мозък. Да. Всичко е наред. Обаче, това, което видях, направо ме потресе, защото видях, че снимката е почти идентична с тази, която 2014-та направихме снимка, 2011-та, нали, веднага след инсулта има такава снимка и всъщност нищо не е променено. И аз тогава си казах, добре, как е така? Нали, как е възможно? Момичето е абсолютно възстановено, води нормален начин на живот, въобще така. И тогава ми се наложи да прочета няколко... Все пак аз съм детски хирург, не съм неврохирург, не съм невролог. И няколко книги свързани с такива независими изследвания на мозъка. И ми стана ясно, че при това момиче, тъй като сме започнали, прибавили сме водораслите към терапията доста късно, след 7 месеца, за тези 7 месеца
В мястото, където е засегнато в мозъка, се е развила тази съединителна тъкан, развила се е невроглия, която всъщност пречи там да отидат стволовите клетки и да възстановят невроните на това място. Но какво се беше случило? Значи мозъка има тъй наречената такова качество пластичност на мозъка, което какво означава? В здравата част на мозъчната тъкан могат да се изградят същите онези центрове, които са загубени в пострадалата част. И водораслите в този случай бяха изключително важни, за да се стимулират тези процеси и да се изградят тези нови центрове в здравата част. Човек може да живее пълноценно благодарение на тези нови изградени центрове в здравата част на мозъка. И това се случва благодарение на водораслите, които ни представят днес. Да, и благодарение на това свойство на мозъка – пластичност. Още нещо обаче искам да кажа във връзка с тези стволови клетки. На втория месец от приема на тези водорасли, при изследване на сърцето на това момиче се установи, че този дефект на сърцето в междупредсърдната преграда е затворен. И тогава имаше едно голямо чудане, как така, нали? И обикновено в такъв случай започва да се мисли, че при предишното изследване нещо не е видяно, че всъщност няма такъв дефект и нещо, това е някакъв артефакт или не знам си какво. Да, обаче оказа се, че наистина е така. Водораслите бяха допринесли за това този дефект да се затвори, избегна се сърдечна операция. И така. Изключителни неща ни разказвате. За трети път повтарям изключителни, защото аз лично съм много изумена от всичко, което се съдържа в тези бурканчета напред нас. Ще продължим само след секунди, доктор Стоянова, защото имам още много въпроси за водораслите. Healthy Morning продължава. Останете с нас. Healthy Morning продължава, доктор Диана Стоянова в студиото и говорим за невероятните свойства на водораслите Е3-Афа. Споменахме вече, че могат да бъдат открити само на едно място. Разказахте ни и невероятни истории, граничещи с чудеса. Може ли да кажем още няколко истории от вашата практика, свързани с водораслите, доктор Стоянова, тъй като ние заговорихме за изключително тежки случаи и за такива състояния на пациенти, много, много тежки, инсулт, казахме, при които водораслите са помогнали. Но може ли да се използват и при някакви хронични заболявания, при по-леки симптоми или дори за профилактика? Не само, че могат, ами ефектите са толкова многостранни, че на практика само една категория хора не биха могли да използват тези водорасли. И това са хората, които имат трансплантирани органи. И ще ви кажа защо. Тези водорасли са най-мощния имуностимулатор на планетата, така се водят. Аз съм го виждала това с очите си като хирург, когато примерно съм наблюдавала възпаление, което в рамките на часове се ограничава и спира, примерно намалява оттока, намалява зачервяването на кожата, на човек, който е започнал веднага да приема тези водорасли. Това с имунитета е изключително важно. Значи много родители ми казват: толкова сме благодарни на тези водорасли, защото детето ми по-рано боледуваше всеки месец. А може да се използват и при деца? Абсолютно. Добре. Може се, детето ми пиеше често антибиотици, почти не ходеше на детска градина, 5 дена е болно, 2 дена е здраво и така нататък. В момента сме в тъй наречената пандемия. Вирусните заболявания се лекуват чрез имунната система. И мисля, че това трябва хората много ясно да го разберат, че ако те положат усилия имунната им система да работи оптимално, няма нищо страшно. Те ще се преборят с COVID или с каквото и да е друго заболяване. Сега, COVID, нали, тук много важно при COVID специално е да няма страх, защото това, което блокира имунната система,
са хормоните на стреса. Това е кортизола, това е адреналина, норадреналина и така нататък. Тоест, ако един човек е спокоен, ако се грижи за това имунната му система да работи както трябва, той може да изкара COVID съвсем леко или безсимптомно, или да го изкара. Възможно ли е да не ни е страх обаче? Когато в последната година само за това говорим, четем, от всякъде ни залива информация за COVID, коя по-плашеща? Ами, наистина много хора и мои приятели и мои колеги изпаднаха в голяма паника. Информацията беше такава. Вярно е, че някои хора го изкарват изключително тежко. Вярно е, че други завършиха фатално. Но си мисля, така, че ако хората не се страхуваха, нещата щяха да са коренно различни. Просто ако не си блокираха имунната система и ако я стимулират с такива супер храни. Аз мога да изброя и други. Примерно алоето, пчелните продукти, черния бъз, има други видове водорасли, които са също много полезни, спирулина, хлорела и така нататък. Те обаче са по-популярни като чели, докато за E3-Alpha... Вие пишете книга, за която ще поговорим след малко. Искам и се обаче да кажем още малко за състава на водораслите. Защото, за да има такива уникални свойства, вероятно съставим също уникален. Кажете ни малко повече за това. В тези водорасли на практика има всичко онова, което е необходимо на нашето тяло, то да работи оптимално. Има всички необходими витамини, минерали, аминокиселини, в това число 8 незаменими, 2 полузаменими и 12 заменими, ненаситени мастни киселини, ензими, пигменти. Но тези вещества и субстанции, на които се дължи примерно този ефект, свързан с стволовите клетки, това са едни полизахариди. Така се установили група американски учени. Моят опит е чисто практически, а техния е в лаборатория. Тези полизахариди не присъстват в други природни продукти. И затова това е единственият продукт, за който в момента се знае. Може би ще бъдат открити и други, но това е единственият продукт, който може да регенерира високоспециализирани тъкани. И който на практика обновява тялото. Няма нужда човек да е болен, за да приема тези водорасли, защото всеки ден в нашето тяло умират клетки и се възстановяват с нови. Когато човек изпие една или две капсули, дозата между другото са много ниски на тези водорасли, с една или две капсули на ден, всеки един човек може да направи така, че в кръвообращението му, науката е установила следното. След приема на тези водорасли, в кръвообращението постъпват милиони стволови клетки, които се задържат там около 5-6 часа. И за тези 5-6 часа те отиват навсякъде, където има нещо да се регенерира в нашето тяло. Ние може да нямаме никакво заболяване, което на практика означава, че те действат срещу процесите на стареене, т.е. те ни подмладяват непрекъснато и по този начин риска да се развие каквато и да е болест намалява многократно. Тъй като споменахте няколко пъти, че водораслите са супер храна, има ли нужда непременно да се консултираме с лекар, ако искаме да започнем да ги пием? Точно за тези водорасли е желателно. Няма да кажа непременно трябва. Но хората са различни и имат своите особености. Някои хора имат много заболявания и приемат един куп лекарства. Други хора имат различен метаболизъм. Има детайли, които ако не се знаят, аз всъщност затова написах тази книга. От една страна исках да дам това знание на всеки един човек, който може да се възползва от него. А от друга страна исках да защитя този продукт, защото има едни много важни неща, които трябва да се знаят, така че да се получат само ползи от него и да не се получи някакъв проблем. Ще кажа точно какво имам предвид. Да. Тези водорасли имат много силна детокс реакция. В момента, като изключим децата и младите хора,
почти всички останали имат, са доста интоксикирани. Заради химията в храната, мръсния въздух, стреса и какво ли не още. Като лекар аз не съм попадала на друг продукт, който има толкова силен детокс ефект. При положение, че съм работила с хора, които, примерно, провеждат лечебно гладуване, занимават се с разни техники, провеждат разни техники за детокс. Няма да забравя един мой пациент, който дойде при мен, след като беше изкарал на вода 10 дни. Той е йога, нали, прави разни неща такива за здравето си, грижи се за здравето си. Но когато започна тези, и аз честно казвам, всъщност не очаквах той да има такава реакция на детокс. Мислих, че е... Той е достатъчно пречистен. Да, че той е достатъчно пречистен. Обаче се оказа, че се отключа много силна реакция на детокс. Всъщност хората, които се грижат за себе си, живеят здравословно, отключват много бързо, буквално може да се случи на първия ден, тази реакция на детокс. При другите това се случва малко по-късно. Но ако човек не е запознат с тази реакция на детокс, какво може да се случи? Например, един човек, който има някакви сърдечни проблеми, ако започне с една съдоста, която примерно аз на времето започнах, една шепичка от тези водорасли, пък даже и да не е с една шепичка, ами даже и да започне с няколко капсули, тази реакция на детокс може да се отключи много бързо. Токсините от клетките попадат в кръвообращението и могат да доведат до примерно до сърдечна аритмия, която може може да се случи голям проблем. Освен това, тези водорасли влияят много добре на перисталтиката на всички перистолтогенни органи в нашето тяло. Ако си представим, че един човек има камъни в бъбреците или примерно в жлъчния мехур и пак така започне с... Или и той не знае за това, че има такъв проблем. И започне с... още в началото с тази... с неговата доза. Да кажем, че той взима тази доза, която е препоръчителна. Но въпреки това, понеже перисталтиката от вяла става ефикасна, той започва да изхвърля тези конкременти от бъбреците или от жлъчния мехур. Някои от тях могат да се сголемина така, че да запушат жлъчните или бъбречните пътища. И тогава човека ще остане с впечатление, че тези водорасли не му влияят добре. Ще има обратния ефект. Ако не приема препоръчителната за него доза или тази, която му е предписана от лекаря. Просто трябва да знае за тази реакция на детокс. Трябва да знае как да започне. Така че тези токсини да се отделят бавничко от тялото, да няма. Трябва да е запознат с това. Точно това описвам в книгата много внимателно, за да няма проблеми. Разкажете ни повече за книгата. Прочетох, че зад нея стои 20 годишен опит. Практика от ваша страна, работа с пациенти, както ни казахте, а пък се чете само за 2 часа. Ами, постарах се от една страна да кажа всичко, което искам да кажа. И така да дам максимална информация, без да досъдя на читателите. От друга страна, защо ми бяха необходими тези 20 години? Хората са много различни. Един реагира така, друг реагира така. Докато се ориентирам какво се случва, защото ние лекарите сме свикнали един медикамент действа по един начин, друг медикамент действа по друг начин, а тук попаднах изведнъж на продукт, който действа едва не навсякъде. И започвам, по всякакъв начин. И просто началото ми беше много така, някакси не можех да го... Чудих се дали не бъркам някъде, дали не се заблуждавам и така нататък. Но после ми стана ясно нещо много простичко. Когато даваш на тялото си това, от което то има нужда, то има невероятен потенциал да се самолекува. Просто трябва да се погрижи за тялото. И всъщност този продукт това показва. Това е най-важното. Нашето тяло има възможности за самообновяване и самолечение много по-големи от тези, които сме си представили досега. Каква е вашата цел и какво бихте искали да постигнете от тук нататък с информацията, която имате и която вече предавате и на читателите за тези водорасли? Моята цел е лекарите да бъдат запознати с тази информация. Защото ако един лекар знае как да използва тези водорасли, той ще разполага все едно с вълшебна пръчка. От една страна всичко, което му дава медицината, а от друга страна
той ще има възможността да стимулира собствения потенциал на един човек да се бори с съответното заболяване. Така че двете неща в комбинация могат да доведат до уникални резултати и аз много искам лекарите да бъдат запознати с това. Виждаме шишенца с различен размер на масата. Mm-hmm. Всички те са еднакъв вид. Тоест, един и същия продуктът. Вие можете ли да консултирате всички пациенти, които биха искали да дойдат при вас или да си закупят този продукт? По какъв начин могат да се свържат с вас? През 2007 година, когато бях наясно какво се случва с тези водорасли и какви ползи има от тях, създадох фирма, която стана вносител на един, бих казал, от най-добрите, даже може би най-добрия производител на тези водорасли. Така че всеки клиент, който иска, всеки човек, който иска, може да се свърже чрез нашия сайт, да се обади на телефоните, да си поръча която опаковка прецени. И всеки, който е пожелал, може да се консултира с мен. Не съм отказала на никой. Това става и чрез лични консултации, и чрез имейли, и по телефона, и по всякакъв възможен начин. Наистина е така. Лесно е да бъдете открити и по телефона, защото, доколкото видях, вашите контакти са публични. Има ги в сайта. Има и сайт, в който хората могат да намерят повече информация. Както казахме, книгата също е достъпна. Само с капсули ли се приемат водораслите? Чрез капсули. Това, което ние внасяме, са само капсули. Има ги и като прахообразна форма, но видях, че хората предпочитат капсулите, защото е много по-лесно. По-лесно е. Да, по-лесно е. Когато става въпрос за деца, например, това е нещо, върху което трябва да поработя и да го измислим как ще го направим с производителя. На децата, примерно на едно 3-годишно дете му трябва една четвърт от капсулата и за майките, нали, е малко така сложно да отварят капсулата, да делят на 4, да разтварят това количество там в някакво сокче или млекце, или няма значение, но това са дребни грижи, ще ги продолеем. В края на разговора ни имам още няколко минути, но ми се иска да поговорим и за вашата специалност детска хирургия. Вие сте първият детски хирург в болница Токуда и човека, благодарение на когото тази специалност се развива в това лечебно заведение. В момента имате екип, с който работите. Как избрахте своя екип първо? Как започна всичко в Токуда? Аз имам невероятния късмет да попадна в една клиника на хора, които са невероятно знаещи и можещи. Начало с началника на тази клиника, професор Кирил Драганов, той е уникален хирург. Когато съм имала случаи на деца с някакви по-тежки проблеми, в които аз нямам достатъчно опит, аз винаги мога да разчитам, че той ще ми помогне и дори в такива случаи предпочитам той да оперира. Той, независимо, че той няма специалност детска хирургия, той така, без преувеличение, мога да кажа, може всичко, като изключим вродените малформации. Но всичко останало може да се направи в Токуда. За тези 10 години, защото аз съм в Токуда от 2011, успяха моите колеги от общата хирургия да изключително добре се квалифицират и аз се чувствам спокойна с тях и ми е много приятно да работя с тях. В началото бях много стресирана като отидох, но сега ситуацията е съвсем различна. Има ли лесна и трудна операция? От една страна мога да кажа има, защото има наистина тежки операции, но от друга страна единственото, което си мислиш преди да влезеш в операционната, защото всичко може да се случи, особено човек, колкото повече опит набира, толкова не е така смел, както когато е млад хирург. Така че, когато влизам в операционната, единственото, което си мисля, е да изляза по най-добрия начин, да се случи най-доброто за пациента, така че това е. По-трудно ли е, когато се работи с деца? Не бих казала. По простата причина, че децата нямат придружаващи заболявания. Много по-бързо се възстановяват.
Когато работиш с деца, трябва да работиш много по-фино, защото структурите им са по-нежни, много по-малки от тези на възрастните и така нататък. По-бавничко трябва да се работи, по-внимателно, но пък получава страхотно удовлетворение, защото детето се възстановява напълно в повечето случаи. Коя е най-голямата ви награда тогава? Ами точно това удовлетворение и това много добро отношение на родителите и на децата за това, което съм направила за тях. Накрая, преди време печелите стипендия за 3-месечна специализация в Съединените щати, в Хюстън. Какво си взехте оттам? Какво ви даде тази специализация, което иначе не би било възможно у нас? В Хюстън се намира петата по големина болница в цял свят. Това, което го няма в България, примерно, но го има там, е всички детски специалности да са събрани на едно място. И това е много хубаво. Това страшно много улеснява родителите. Ако едно дете има даден проблем и, примерно, те си мислят, че е хирургичен, но то се окаже, че е някакъв друг, от един специалист веднага се прехвърля на друг и проблема се решава. Докато това, което се случва тук при нас, ако детето е с хирургичен проблем, отива в Пирогов, но ако се окаже, че не е хирургичен, бива изпратено в фирм. Така. Другото нещо, което ми направи много силно впечатление в Хюстън, е обучението на моите специалисти. Това всъщност много, много ми хареса, защото там оперират и дори и много тежки операции оперират хора, които сега са започнали да специализират детска хирургия. Зад тях стои човек, който е специалист с огромен опит и им помага за абсолютно всеки детайл. И така, за едно много кратко време, тяхните хирурзи стават изключителни специалисти. Те са от сутрин до вечер в операционната, но аз наблюдавах един колега, който тогава беше на 35 години, който направи една уникална операция на дете с чернодробен тумор за така сравнително кратко време, с изключително слабо кървене, а черният дроб е орган, който много кърви. Въобще бях много впечатлена. Да, има разлики. Много ви благодаря за това гостуване. Беше изключително удоволствие за мен. Мисля, че дадохме достатъчно информация, но всеки, който иска да ви потърси, може да направи това в интернет, както и да потърси и вашата книга. И аз ви благодаря. Благодаря ви, че отново избрахте Healthy Morning и код Health TV. Аз съм Неда Василева. За да сте наясно с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.